Здравей, Бянка! Здравей, коте! Какво правиш, Мишо? А? Много хубава играчка имаш, бе, Мишо. Ама много хубава играчка, бе, бабу. Усмихни се за всички. Мишо! Да! Кажи здравейте всички! Здравейте! Какво правиш, бе, Парка? Чакай да отиваме да видим мотоциклето на Тити. Мале! Баз ме е горянен. Ето ви маничко от къщата. Така да не кажете, че не съм снимал къщата. Та го и двора. Та и Бянка е там. Е, там си играе Бянка. Тати си играе с грила. Паркър той не знае дека е. Слушаме гръцка музика. Чедеме тука. Шо има? Шо дал Господ? Я да ги обърнем мале. Става, бе. Малко като в Хорез, тук ми се струва на мен. Много хубаво време днеска. И вчера много хубаво, обаче другата седмица пак ще стане горещо, ето съседите. Къщичката на съседите. Там съседа се прибира с едно старо Порше. Що друго да ви показваме? Парка тук се опитва да лиже вилицата, ето държа. Ма няма стане мой човек. Бянка и тя се върти като пумпал. Ма лошо нема. Сякаш танцуваш с музиката, Бянка. Така ми се струва на мен. А, бебчо? Танцуваш ли, татинце? Кажи, коте! Коте! Драги ми смехурко! Какво правиш? Всичко едеш ти. Всичко къде е пред тебе в устата. Така, я го налапай. Това Парка. Кое е? Да. Изяж ги ръчички. Изяж ръчички. Изяж ги ти ръчички, Мичо. И тия кръчета. На кръчетата на тати къде си? А това какво прави, бе, Бянка? О! Сега разбрахме какво прави. Или май не, няма значение. Като летяща чиния. Бянка се върти в летяща чиния на вашите екрани. Ето мама вътре си играе с пръксмокачката. Да, играе си мама с пръксмокачката. Затваря вратата, мама, че да няма гледаме как си играе с пръксмокачката. А тати и Бянка си играят отвънка на двора. Врън. Маймунче такъв. Драги ми смехурко. Кажи здравей, чича Тити, здравей, бабо Йоки, здравей, дядо Любо, дядо Стояне, бабо Янке. Пък и Вики да ня изпусна, бе. Здравей, Вики, или Лелю Вики. Не се знае. Ще видим.
А? Какво правиш, бе, картофче? Какво се съсърва от очила? Да?